Здравейте! Днес ще ви обясним за сегашно продължително време. Действието се извършва сега. Използват се една от трите китайки am, is или are. И винаги зад глагола поставяме господин ing. Например, I am singing. Аз пея. She is cooking a cake now. Тя готви торта сега. We are sitting now. Ние седим сега. Здравейте! Сега ще ви обясним сегашно просто време. Действието тук се извършва всеки ден или everyday. Ако действието се извършва от he, she, it, на глагола поставяме super s. Например, he sings every day. Но ако действието се извършва от I, you, we, they, нямаме супер S. А глаголът се оставя както си е. Например, I go to school every day.